разгушим живописния Карлуковски карстов район, заобиколен от впечатляващи скални образования и буйна зеленина, се издига Националният пещерен дом. Тук сред величествената природа на Предбалкана, където река Искър е изваяла своя път през хилядолетията, се намира емблематична сграда с национално значение, построена по случай 1300 години България през 1981 година. Сега пещерният дом ще бъде обновен и завърнат към корените си. С тази задача са се заели Георги, Иван, Виктор и Полина. Полина от години се е посветила на природата и хижарството. Виктор е работил и живял последните 20 години в Европа и Азия. Иван е създател на най-голямата приключенска медия в България, а Георги е продуцент и режисьор. Националният пещерен дом не е просто сграда. Той е център за откривателство, приключения и наука. Обновяването му е от ключово значение, за да може да осигурим едно неповторимо преживяване за всички туристи, които посещават района. Също базата дава достъп до всички тези чудеса, които се намират около нас, и все пак искаме да го опазим за бъдещите поколения. От металните конструкции до фасадата и интериора, времето и суровите природни условия са оставили своя отпечатък. Сградата със сигурност не беше в добро състояние и изискваше доста сериозни ремонтни дейности. Трябваше да действаме бързо, защото нямахме цяла година или повече за този ремонт. Трябваше всичко да се свърши за 5 до 6 месеца максимум. Затова трябваше да изберем материали, които са качествени и също се работи с тях доста бързо. Докато екипи работят усърдно по цялостното обновяване, буите на Протекта ще осигурят всеки метален елемент да устои на предизвикателствата на времето и природата, в хармония с красотата на околния пейзаж.